Какво става, момчета? Играем Minecraft и сега ще ви представя Minecraft сервер, в който игра, нали, Private. Казва се Crew Rounds. Клавиатурите няма да се отварят най-скоро, нямам си идея. При мен е пироефекта. Нещо е. Нещо. Нещо. Пусти един профил. Добре, ще му посетим. Ще оставя линк към профила, може да се абонирате за него. Ако Не може, желаете. трябва. Не го слушайте, то спаляк направо, не знае какво говори. Така, не ме цели, защото... Добре, това е спауна на сървъра. Да, доста завършен. Още не е завършен, но ще е завършен скоро. Това днес го направихме с Пиро, с тия му отравя, говорил. Това днес го завършихме с Пиро е тази страна. Има доста... Не доста постройки на спауна, да, ама кажи речи, да. Това е един шоп, който още не е довършен. Там ще строят доколкото На знам. Макс хотел. Не. Това оранжевото ли? Да. Но това не е ли на Макс новия хотел? Това не е хотел, това каза, че Ча, май ще е блок. Добре, как ето същото. това там му е хотела. Там има Пиролимпикс. апартамент там. Пиро Олимпикс е... Да, там. На Пиро Олимпикса. Това ни е казиното на хотела, на сървъра. Това представлява нашето казино. Нашето. Както и Ще да е. кажеш моето и на хитен добър. Аз съм помагал, така че... Да, му пише Пиромекър 9. Тъй, че... Слава ме интересува. Това изглежда отвътре. Има и стаички под найем. Пиромекър 9 и същото. Ай! Защо не ме изстреля, бе? Да, когато лагва така става. Асансьора аз съм го правил, само това да кажа. Да, асансьора е с, както виждате, с слайм блокове. Доста добре направен от Пиро. Така, това е цената за стаичките. Иди на покрива. Да покажеш 3 хелипада. Diamond блока или 3 Diamond блока или 45 Iron блока. Както вие се решите. Така. На покрива ли бях? Знаеш как? Откъде се кача обаче? Ами, вървим третия етаж и в стаята вдясно. Стаята дясно. Това ли? Трябва да има стълбички. Да, видях ги. Вей, само тук ли води към покрива? Това е нашата стая. Сихите и доброто. Това тук ще кацат хеликоптери в... Не ме цели, говеро. В по-нататъчно време ще кацат хеликоптери отгоре на казиното. Гът се направи нещо такова в Майнкрафт. И... Скоро няма да се резка World-а. Мисля да направя няколко епизода тука. Снимай как се качвам Пиролимпикс. Няма! Елай. Но. Отивам да поразведа още хората. Тъкмо докато минаваш, снимай как се качвам. Добре. Береме. Това тук ни е... Тук за гангстерите, нали? Такова. Милончета, милончета. Да танцуваме на тях. Бяхме си наели някой, ама не помня кой. Спомням, ама няма да кажа. Добре, да скача от Пиро Олимпикс. Сега ще видим Пиро как скача. Уху! Се прибива като куче. Се опита да ме оцели. Сега ще ходим на Hitmaker базата. Най-доброто за накрая да ме кмете. Но. Няма как да стане. 100 или... Няма звук в Майнкрафт. Ще трябва да ви покажа моята база. Това е на къщичката на хитмейкера. Това е нашия главен админ на... Майко! Крипър, брат! Гръмна ли? Не гръмна. Само някакво излизам и гледам нещо зелено. Това е къщичката на хитмейкера, нашия главен админ в Crew Rounds. Това ме в количката тук. Той ли е главният админ? Той ли е главният админ? Да, ти не знаеш. Много тъп. Така. Не му показвам на зет. Добре, отвори ми. Браво на тебе. Бро. Само в мазата има разни неща. Това му е честрума, както виждате. Тук е яко. Добре направен. Ла, тук има още. Знам, че има още, ще покажа. Знаеш.
Ама все пак трябва да си покажа и моите къщи, така че... После, като не е важно. После. И така отзад има разни ферми. Например за кактуси и за sugarcane. Аре да откраднем малко кактуси. Не бе, стига бе. Аре, да тръгнем към моите къщи. Ти ще покажеш моите по път. Чакай, ме. Не, Чакай, О, ма аз- гледай къде има скуй, човек. И ти тук отзад постоянно се спам от разни А, мобове. виж, сложи бе стринг маняк. Да не расте. Аре, бе. И то съм сигурен съм го правил, аз само да кажа, затова не работи. Това си го е правил хитмейкъра, този сенсор. Затова е толкова скапан. О, Мале. Сега отиваме към моята къща, т.е. към моята база и нали... Ще ви покажем. ние през моите къщите без това по път. Ни давай по пътя, точно това ще кажем. Ще минем през неговата къща и после отиваме към моя бейс. Има къщи, мелници, всичко нужно. Добре, защо не си взех перли? Ясно. Сега като отидем вкъщи. А, имаш и перли в тебе. Не. Не в тебе, но в често. Може да има. Чакай сте отвънка. Защо? Такова бикана. Първо? Да сменят цвета. А, да, Пиро си направил ресторан система, която да се сменя цвета на бикана. Доста добре го направил, много Какъв? Не, лично ме радва. Какъв цвет искаш? Е, това ме е къщата. Какви има? Всички. Всички. Да, оранжево. Чакай. И може и комбинациите правим. Добре, дай оранжево. Чакай. Стана ли? А, не. Ето отнема малко време, защото да. А, ето го. Ето, както виждате, си стана оранжево бикана. За секунда обаче. Е, това от Майнкрафт. Тук има кравки, кравки, кравки! Така това Сега трябва да е жълт. Жълт, зелен. Да, жълт беше. Сега стане жълт и зелен. Покажи на тия хора. Стана ли? Не. Е, по-жълто зелен това няма да стане. Яр, карай. Стана. Виж, че не е жълт, жълто зелен. Ти си дълтонист. Аз нищо не виждах. Защото свят. Това Да, тук е момчето малко неподредено. Малко. Ужас. Имаше тук перли, къде са перлите? Тук... Тук, Не, няма. тук. Няма. Опа, 11, дай си ги разделим. Аз си взех. Аз имам 3 стака. Аз си Не взех. си показал ти изстрелвачката. Аз и тих се бати, че имам в Ender Chest. Аре. Вау. Какво е? Нищо. Да. Дай сега в авто ще ми падне перлата. Добре, бе. А не. Про. Самет ми пред кучи. Право се пречупих. Разбих си краката. Пиро бърза. Пирчо. Бърза. Трябва да си довърша. Сега ще видите моят грандиоз. Не само моите, между другото и Твиста е в този сървър. Това е нашия честрон, който го пострихме. Мен през това всеки път ме лага жестоко. Доста е големичък. Е, това е. Доста често ви има, може да захранваме тук целият сървър с материалите, но няма да стане. Това ще е само за нас. Отиваме нагоре. Тук е още една малка стаечка и то тук е Tug Life. Тук има една ресурс врата, която ми е напред Пиро. Мене не ми се занимаваше. Защото не можеш. Защото не ми се занимаваше. Не ти се занимаваш, защото не можеш. Тук е енчантинга. Мен ме е лопнал. Още съм в портал. Тук като цяло някакви легла и такива глупости. Често е. Тук ми е чикан кулкара. И постоянно ми тук от лавата ми гори това. Някой ден ще си намеря честрума запален. Това ми е... Ама гъл, аз Ферма левнах за и пише, че съм в монстри. сървъра. Това ми е... Да, още една ферма. Той кокошки много шум дигат, ужас. Така. Това ми е другия честрум, който беше първоначалният честрум, който бях направил. Да. Ето родичките.
Лефнах ли? Няма много айрон. Какво? Лефнах ли? Да. Да. Няма много айрон. Ама... Какво толкова? Тук две брони. Т.е. едната е на мене, ето я. Защото другата ми айрон бронята почти се щупи. Не искам да се щупи, защото няма много хубаво. Пак лефна. Рязко съм го кикнал. Не, аз му казах аз. Добре. Това са рекички и такива неща съм направил. Доста готино според мене. Дайте едно мнение така в коментарите, какво мислите за това. Тук като цяло за тази рекичка. Това е малко така, ето тази с мушрума отпред е с твиста. Тук имаме овце. Тази къща е зад неговата е моя. Ето тази там. И тази, ето тези двете също са мои. Ето там тази на твиста. Та голямата на 2 етажа е моя. Ето я. Покрива малко го срах, ма малко си джокнах тука. Покрива е тази къща е моя, нали? И покрива го срах, както казах. Вижте това там, това е куличката ми от кол, която трябва да махна скоро време, ама не знам кога ще е. Това не е рибарската къщичка. Вижте тук колко много шугаркейн има. Доста съм наслагал. И от тук, ето там, както виждате, мелницата. Тук има blacksmith. Ето ми е мелницата. И занимавах се малко време. Е, това представлява отвътре. В смисъл не съм им завел, но има много яка гледка от някои места. Примерно тук, в смисъл, селото ще се разширява още. Да. Къде си е Пиро? Аз още не мога да влезе. Да бе. Днес първо влязох, ама пак ми се Това бъл. там е количката на твиста, която той направи. А това там ни е мястото, което си гледаме селото с твиста. Нашето хубаво място. Си дзепаме селото от отгоре. И няма да целя. Добре. Маницата му. Кажи ми, че ще оцеля. Няма да оцелиш. Yes! Добре, оцелих. О, там ми е кончето, което наскоро го сложих. Си го намерих. Иначе ето така изглежда от височина на нашето селце. Ще се разрасте още, но да. Ще си имам още клипове. Ето е там количката. И да, това беше всичко за този епизод. Този епизод беше така нещо като информационен за сървърът, който играя и дали ще си ми клипове. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви харесва. Пиро. Посетите ми профил. Посетете му да профила. И да, до нови срещи.